Клас и класният им ръководител Антония Козарева. Аплодисменти за 12-ти клас, уважаеми приятели. Професионалната гимназия по туризъм град Хасково. 4 звездни и невероятни класа под открито небе тук на Кенада, за да отпразнуват своята незабравима бална вечер. Точно по този начин, по който ще я направим ние. Виждам толкова много апарати, толкова много камери, толкова много заснемане за тези звездни абитуренти. Те наистина ще се почувстват така тази вечер, защото на самия вход на ресторанта от 7 часа welcome drink ви очаква целият мечтански колектив на гимназията по туризъм, начало с госпожа Георгиева, директор на гимназията. Виждам, че страна струпване, ще има много време за снимки, ще има много време за емоция. Ще има време, уважаеми приятели, само за секунди отново да ги видите колко са готини, колко са красиви, колко са стилни и как една прекрасна гимназия изпраща своят звезден випуск 2024 на професионалната гимназия по туризъм град Хасково. Аз се казвам Теодор Тодоров, но аз съм убеден, че вие знаете това. Моят колега Краси Белев е за пулта и ще направим баловете истински звездни, истински готини и истински невероятни. Event New Life е агенцията, която прави всичко това. Виждам